Ето ли то клоса? Много. Те са като някакви три клюкарки, само си въртат главите наляво-надясно, да си разказват какво става. Нека да гледам, не да има лодка. Едната вика, чак сега да погледнем наляво-надясно, какво идва? Май има лодка. Майче има лодки, дайте се събереме заедно и да изчезваме. Я дайте да не ви пригажа. Изчезвайте и се. Айде, изчезваха! Бай-бай. Те откъде ще излезат обаче? Не знам. Come out!